И здравейте, днес ще играем на Mortal Kombat X. 3 на 10. Това мисля, че всеки го знае. Нека да започнем да играем. Така, както виждате, не съм на хак. Виждате отгоре. Много искам да си закупам Милена, защото това е много яка жена. И тя може да убива всеки и да яде глави. Мисля, че това си го знае. Да убива и да яде глави. Да убива и да яде глави. Няма как. Така. Нека да започваме да играем. Аз Джони Кейдж ми се падна онзи ден от честа. Много си го харесвам, защото има ми двойната му сила. Ще го удара. Видяхте къде го ударих. Пак ще го направя. Това беше ужасно. Как го ударих. Айде, че умираш. Със силата ми. Айде. Yes. Това е Чари Рей. Така, да го уби. Yes. Така, в момента играм пак с тия, само че в едно. Така. Ето я уби онзи Чари Рей. Чак, че не му прочитах името на този човек, къде. Така, ти си мъртъв. С Джони Кейдж. Ай, чао. Чао, брат. Айде. Бум. Айде. Ти умираш с това. Не изхарчи много. Така. Значи този път ще умреш. Ето. Айде, чао. Бум, бум. Искам да се купа златния Джони Кейдж. То на 11. Искам да си купа златния Джони Кейдж. Нямам пари на такива. Не пари, мъртви монетки. Ето ги отгоре, къде беше 31. А той струва 200. Ето ще ви го покажа. Чакайте, само го намеря къде беше. Ето тук. Стига с това пак бе. Това струва пари. Няма как се го купа. Аз имаме това за 40 000. Аз искам ето това. Не е 200, а 270. Ето он е силният от всички. Джони. Той мисля, че всеки му знае жената на Джони Кейдж. Ето я. Кейдж. Това му е жената. Ама не знам дали Скорпион има жена. Ето го най-слабия Скорпион, средния Скорпион и почти най-силния и ето го най-силния.
с огнената глава. Мисля, че всеки го знае това. Нямам дали да го повтарям. О, мага, сега трябва да се бие с тия. То кино е много як. Аз го бих. Ама не това кино. Бих по-силния кино. Бих синия кино. Стойте. Така, извинете за прекъсването. И... Айде. Още не си умрял. Той знаете. Още не съм бил толкова. Не, бил съм го, а после следва един, който сигурно го знаете. Един, който лети. О, как му удари? Не ми биш по 16 удара, бе. Искаш ли да те ударя така? Така искаш ли да те ударя, като толкова си умен? О, той е ли, бе? Той е ли, аз го имам, не тук. Чо, да се бием еднакво, бе, брат. Иди, бе, братче. Ще ми даваш, да убия. Те са вече ще ми даваш, нали? Ще дам Скорпион. Ти един Скорпион, като толкова знаеш. Няма ми... Абе, кино, толкова ли си... Рекуперация на кино. Ще го се мозъки си, бе. Само че с по-висок левел. Ай, чао. Ай, чао. Бум! Казах не тоя, бе. Добре. Добре, брат. Това ще бъде смъртта. Взимам тоя. Айде, умираш. Чао. Добре, това ще бъде от мен за този клип. От мен, чао.